На 3 март 1878 година в селището Сан Стефано, което в момента е предградие на град Истанбул, се подписва известният Сан-Стефански мирен договор. Този договор представлява предварителен договор между двете страни, победителката Руската империя и победената Турска империя. По текста на този договор се създава новото княжество България. То е построено върху историческите области Мизия, Тракия и Македония и обхваща площ от 170 000 квадратни километра. Извън тези предели на новото княжество обаче остават области, населени с българско население. Северна Добруджа по текста на договора е придадена към Румъния. В замяна на това Русия получава Южна Бесарабия. Така се поставя началото на добруджанския въпрос. Великите сили в лицето на Англия, Германия, Австро-Унгария, Франция не остават удовлетворени от границите на новото българско княжество. На фаталния 13 юни 1878 година е свикан Берлинският конгрес. Той заседава точно един месец, след което излиза с безжалостни решения. Територията на юг от Стара планина е обособена като провинция с името Източна Румелия и с известна автономия е придадена към Османската империя. Македония и Одринска Тракия са върнати на Турската империя. На Сърбия са дадени Враня и Пирот и селата около тях. Северна Добруджа, населена с предимущество българско население, е придадена към Румъния. Това залага бомбата между двете държави, която ще избухва в продължение на повече от половин столетие. През 1907 година румънското правителство приема план за водене на военни действия на българска територия, а година след това Румъния решава да окупира Добруджа. През 1910 година става известен факта, че Турция и Румъния са сключили военен съюз. Тази новина предизвика сензация в европейските кабинети, а българското правителство е силно обезпокоено. От руска и българска страна настоятелно искат обяснение. През 1911 година назрява италиано-турския конфликт. Румъния все по-настоятелно търси подкрепа на Русия. Същевременно укрепва част от пограничните си пунктове с България. Войната избухва на 29 септември. Карл I и румънските министри успокояват българските политици, че нямат агресивни планове, но руският посланник Михаил Николаевич Гирс предупреждава да бъдат по-внимателни в отношенията си с България. В края на октомври 1912 година румънското правителство формулира конкретно искане за ректификация по българо-румънската граница за линията Тутракан-Балчик, включително и този град Силистра. Българското правителство отхвърля с възмущение искането на Румъния. Руският външен министър Сергей Сазанов продължава да настоява Румъния да прояви умереност спрямо България след избухването на Първата Балканска война между България, Сърбия, Гърция и Черна гора. Малко преди това, през декември 1912 година и януари 1913 година, текат преговори между воюващите страни, в които се намисат и големите европейски държави. От българска страна Стоян Данев, а от румънска Николай Мишо подписват Лондонски протокол, в който изказват мненията си. Започват безплодни преговори. Свикана е специална конференция в Санкт-Петербург на 18 март 1913 година. Същата година на 26 април се подписва Петербургския протокол, според който България е задължена да отстъпи на Румъния Силистра с околност в
в радиус 3 км и изчисленията започват от покрайнините на града. Това решение обаче не задоволява Румъния и тя започва да се готви за военна интервенция срещу България по време на българо-сръбски-гръцкия конфликт. На 16 юни 1913 г. избухва Втората Балканска междусъюзническа война. В този момент Великите сили съветват България да търси Румъния като свой съюзник. На 18 юни доктор Стоян Данев обявява, че България е готова да се споразумее с Румъния. На 27 юни крал Карол I издава заповед за нахлуване в България. Същия късен след обед в София румънския пълномощен министър връчва нота с текста на заповедта. Свикано е спешно заседание за взимане на мерки. Към този момент главните сили на българската армия водят тежки и от изключителна важност боеве на фронтовите линии срещу сърби и гърци. Ето защо се взима решение да не се оказва никаква съпротива на румънските войски при навлизането им в България. Решението е взето, въпреки изричното изказано желание на добруджанските полкове 31, 19, 8 конен и 5 артилерийски полк сами да пропъдят на хуля от север неприятел. При това положение придвижването на румънските войски прилича по-скоро на разходка. За кратко време Варна е завзета. Пленени са български войници, които се връщат по родните си места, непобедени на бойното поле. Те биват изпратени под конвой до Добрич и не допускайки да бъдат унижени, те отказват да бъдат съпроводени. Още същия ден на изпращане на румънската нота, доктор Стоян Данев изпраща телеграма до българските пълномощни министри в столиците на Великите сили да протестират пред съответните правителства. На 8 юли Тито Майореско отправя телеграма до новия български министър-председател на външните работи Никола Генадиев, че Румъния е съгласна да преговаря за установяване на новата граница в Добруджа с предаване на градовете Тутракан, Добрич, Балчик. За място на преговорите е посочен Букурещ. На 13 юли българската делегация потегля към Букурещ с ясното съзнание, че въпросът за Добруджа е вече решен. Те биват посрещнати враждебно и в този момент румънската войска продължава своя поход навътре в България. Румънските войски достигат Пирдоп, Златица, Клисура и Панагюрище. Една част от тях се насочва към Пловдив, а друга достига до село Враждебна, което е на 10 км от София. Така новата гранична линия тръгва от Тутракан. Движи се по течението на реката и достига Черно море. На юг достига Екрене, т.е. малко по-на юг от град Балчик. Градът също преминава в румънски ръце. България още се задължава да събори всички фортификационни съоръжения в 2 години и да построи нови в Шумен, Русе, промеждутъчната област и една зона около Балчик. Агресията е извършена от Румъния през 1913 г. още тегли върху отношенията с България. На 1 септември 1916 г. България обявява война на Румъния. Няколко дни по-рано, на 27 август, румънските погранични части откриват огън по българската граница, уж да препречат масовото преминаване на бежанци. На другия ден огънят се засилва и българските погранични постове откриват огън по румънската граница. На 28 юни 1914 г. избухва Първата световна война. При обявяването на войната страната ни току-що е изживяла страшна катастрофа. Българската армия е понесла тежки загуби след двете войни. Не достигат нито войска, нито оръжие и боеприпаси. Първоначално правителството на Васил Радославов, имайки предвид тежкото състояние на България, взема решение и обявява официално неутралитет, но на 23 септември обявява мобилизация.
На отделни места избухват бунтове в армията. На 14 октомври 1915 година цар Фердинанд издава манифест, с който обявява война на Сърбия. Българската войска до края на войната достига огромната за възможностите на страната цифра 850 000 войници и офицери. В организационно отношение те са разпределени на 3 армии, начело с генералите Климент Бояджиев, Георги Тодоров и Стефан Тошев. Като главнокомандващ е поставен генерал Никола Жеков. Въпреки тежката ситуация, българската войска запазва високият си дух и боеспособност. След обявяването на войната на 1 септември Румъния разполага в Добруджа войски, в Дулово 3 дружини и 3 батареи, Тервел 1 дружина, Добрич 6 дружини, 6 батареи, 12 ескадрона, Балчик 3 дружини, 3 батареи и 1 взвод моряци, Силистра 9 дружини и 15 батареи и Тутракан 25 дружини, 20 батареи и 6 ескадрона. На 2 септември войските на 3-та армия, начело с генерал Стефан Тошев, преминават в решително настъпление. Българските войски се насочват към Тутракан и Добрич. Конната дивизия на генерал Колев настъпва в посока Захари Стояново – Тервел. Румънските войски отстъпват към Средище и Алфатар. Генерал Колев се установява в Тервел, където има задача да наблюдава шосейните връзки между Добрич и Силистра. Дулово е завзет без бой от 1-ва Софийска дивизия. На 3 септември на подполковник Цанев настъпва по шосето Варна-Добрич, разбива румънските войски, настъпващи към село Стефаново, и след тежки сражения през целия ден стига на 9 км от град Добрич. Разположената 19-та румънска дивизия в града го изоставя. При напускането си румънски войници избиват 53 българи на ЖП гарата в Добрич и вземат около 100 човека видни граждани като заложници. Румънската войска се придвижва в посока Тервел, претърпява поражение при село Кочмар. Друга румънска колона е разбита от части на конната дивизия край село Рапели. На 4 септември са освободени и градовете Балчик, Каварна и Калиакра. На тяхните пристанища акостират българските миноносци от Варненския флот – шумни, смели, храбри, строги и летящи. На 5 септември с пехотна атака срещу артилерия и картежници, българските войници от Преславските и Софийските дивизии подмуват Тутраканската крепост, навлизат в телените укрепления и започват да се разрушават. То се след като може, при кладищи, саби и ножове. Генерал Киселов посещава непрекъснато отделните части, разговора с офицерите и войниците по продължаване. В 15 часа на наблюдателния пункт пристига генерал Тошев. Настъплението срещу крепостта продължава и на следващия ден с нова атака в 6 часа сутринта. От решаващо значение е картежната стрелба на българската полева артилерия. В 11:30 часа комендантът на крепостта преминат реката с плуване или с отнетите от брега лодки. Издават се стотици от тях. До 6 часа вечерта е освободени самия град. Годината е 1916, датата 5 септември или първия ден от 3-дневната Добричка епопея. 19-та румънска дивизия и 61-ва руска дивизия с многочислена артилерия и конница са пред Добрич. Сраженията са отново в района на Черната могила по пътя Добрич-Каралес. Спомените си генерал лейтенант Тодор Кантарджиев пише: бинокъла показа, че това беше конница. Боже мой, според 6 образуващи се отделни купчинки, това е полк руска конница,
който се разгъва и насочва да налети и атакува левия фланг на позицията. Казаха в себе си началниците на разположените в окопите малобройни, уморени войници. Никой от тях не намери за нужно да донесе, предаде и съобщи за видяната или наблюдаваната картина. Това се счете за излишно, безполезно, даже вредно. То би причинило цяла тревога, малодушие, а може би и оплаха в някои със слаби нерви натури. В резултат на сложната световна политическа обстановка, отношенията между държавите, участнички в Първата световна война, започнала през 1914 година, са много сложни и обтекни. В Първата световна война са въвлечени балканските държави. Отношенията между тях, териториалните претенции и разпределение все още не са изчистени окончателно. Доскорошните поробители и поробени са изправени с оръжие в ръка срещу своите освободители и съседи. Българи и турци ще се сражават срещу руснаци, румънци и сърби. На коня в главата! Огън! На коня в гърдите! Огън! Верник постоянен! Бифов! В спомените на генерал-лейтенант Тодор Кантарджиев, излезе през 1928 година, се разказва, че най-силно е укрепен пътя Добрич – Каралес. Тук, където са погребани останките на войниците от Тарутинския и Донския казашки полк, тук е разположена най-голямата концентрация на отбранителните сили на българската армия. Над току-що освободения Добрич отново надвисва угрозата да попадне в румънски ръце. 19-та румънска дивизия бива предадена под командването на генерал Заянчковски. Имайки числено превъзходство, концентрирайки силите на руски, румънски и сръбски части, той решава да превземе отново град Добрич. Бива изпратена колона от 2 пехотни румънски полка и 2 румънски полка кавалерия, подкрепени от няколко ескадрона руска кавалерия. Срещу тях са на позиции 6-та Динска дивизия и съвсем наблизо са 2 роти от 8-ми Приморски полк. Това е първия сблъсък на руски и български войници. Очевидци разказват, че при първата атака на руските ескадрони конницата тръгва с шашки, не извадени от ножниците и с пики в походно положение. Наближили българските окопи, оттам последва залп. Конницата се оттегля, подготвя се за атака и се втурва вихрено срещу българските окопи. 6-та Динска дивизия успява да отблъсне атаката, успява да проведе контратака и на нощ да облъсне неприятел. В спомените на генерал Тодор Кантарджиев има описан случай, ясно показващ отношенията между българските и руските войни. В плен попада тежко раненият руски подполковник Калинков. Отношението към него е любезно, той бива отнесен по най-бърз начин в българската болница, разположена в град Добрич, след което, виждайки тежестта на случая, лекарите го изпращат до град Варна, където въпреки усилията на българската медицина почива и бива погребан с военни почести. Тук край село Победа се водят ожесточени битки за превземането на град Добрич. Рано сутринта на 6 септември ожесточените боеве продължават. Въпреки нарежданията на румънското командване, генерал Заянчковски заповяда Добрич да бъде завзет. Срещу позициите на Варненския укрепителен пункт в района на село Царевец, той насочва
войските на генерал Симански, командващ 61-а пехотна руска дивизия, цялата сръбска дивизия и оцелелите полкове от 19-та румънска дивизия. Варненци успешно устояват на напора на противниковите сили. Най-драматични са боевете край село Победа, където срещу 35-ти пехотен врачански полк настъпват руски и румънски дружини. Положението на врачанци се влошава непрекъснато, но в критичния момент се появяват войниците на 36-ти Козлодуйски полк, който идва от Карапелит и е заел позиции до село Козлодуйци, което днес носи името на полка. Намесата на Козлодуйския полк спира настъплението на руските и румънските дружини, но атаката е отложена за следващия ден, защото генерал Кантарджиев иска помощ за засилване на десния фланг. В ранните часове на 7 септември бойците на 8-ми приморски полк атакуват преминалото в противниковите ръце село Победа и възвръщат позициите си. В боевете е тежко ранен командира подполковник Минков, който по-късно почива от раните си. Въпреки големите загуби, бойците не отстъпват от заетите позиции. По настояване на генерал Кантарджиев и генерал Тошев, те започват рисковано контранастъпление. В помощ командването им изпращат 2 пионерни роти и 2 картечници. Личният състав на пионерните роти е почти унищожен, разчетите на картечниците са разстреляни и когато полковник Малчев идва в помощ на двата полка, той вижда потресаваща гледка, за която докладва на командване. Командирът на полка, полковник Владичев, намери хранен с адютанта си, седнал с оклюмала глава и унесен на един хълм. Като му се представих и запитах какво назначение ще ми даде, той бавно, в полуотворени очи, протегна ръка към пръсналия цебезред, но бързо отстъпващ полк, като тихо и пролечено каза: ето вижте, какво можете да направите? Конница, морски вълни побеснели, сном зверове горски от гняв поштраклели. Не конница, буря от бесни демони, що всичко катуря, ил тъпче, ил гони. Не конница, хала, от саблен звек, блясък, от цвил ора, цяла от тропот и трясък. Блян вихрен понесен над степ пековита, ужасната песен на конски копита. Не конница, лава в димящи талази, в прах гръмот и слава летящи витязи. Голяма част от гражданството се отправя към църквата, където се чете благодарствен молебен. След това се изтеглят в края на града, където са можели да наблюдават военните сражения. Като постепенно започват да се включват, да помагат кой с каквото може. Носили са патрони, вода за охлаждане на картечниците, пренасили са ранени. След успешното изтласкване на неприятелят се втурват към позициите, за да стиснат ръцете на войниците, да ги целунат и прегърнат. Възрастни жени застават над издъхващите войници и оплакват умрелите. В късните сражения за Добрич на 7 септември се включват и току-що пристигналите 74 и 75 полк на 6-ти турски корпус.
Едва на 8 септември варненци спират бойните действия, когато е установено, че противникът е далеч. На 7 срещу 8 септември ранени и убити са преместени в града. Оцелелите войници се ангажират да изкопаят гробовете и полагат цветя на своите другари. Впоследствие доброчли събират 60 000 лева, с които са закупени материали и с доброволен труд ограждат гробищата с бетонна ограда. Всеки гроб е ограден и се поставя кръст, назначение и пазач. Запазени са данни за 350 кръста, от които 200 са български, останалите са на руски, румънски и немски войници. Българските войски продължават своето успешно настъпление на север. Освободен е град Силистра на 8 септември. След кръвопролитните сражения на Копадинската позиция, руско-румънските войски отново отстъпват. В края на ноември Трета армия преминава река Дунав и се насочва към Букурещ. През това време от към север към града настъпват германски части. В началото на месец декември румънската столица капитулира. До началото на януари 1917 година е освободена и северна Добруджа. Кратка история, която я знам от баща си, който пък е чул от дядо си, т.е. моя прадядо. Атанасов е бил личен свидетел, когато е бил 10 годишен, 16-та година. При изтеглянето на румънската войска и румънците решават, които са мъжете, които са в годност за бой, да ги изтрепят явно. И от опанеци от Богданово са събрани тия мъже, наредени са на този хълм зад мен за разстрел. Но така, в последния момент се появява руски офицер на кон, разговаря с румънците и отменят заповедта. По този начин са спасени тия българи. И така се остави историята за паметта, славянската връзка с България. Пак си оказва роля. Веднага след освобождаването на град Силистра, генерал Тошев изпраща специална телеграма до главнокомандването за нанесените щети на българите при Крайдунавска Добруджа. Посочва, че от населението е иззет всичкия добитък, без да са издадени каквито и да е документи. В пламъци са селата Царев дол, Антимово, Сребърна, Сокол. Разбитите при село Зафирово румънци подлагат на жестоко избиване населението на село Сребърна, включително и децата, които са затворени и опожарени в собствените им домове. На 8 септември цялото мъжко население на село Главан е докарано до Дунава, изклано, а труповете хвърлени в реката. Уведомен за румънските жестокости, министър-председателя Васил Радославов изпраща лично представителя от Букурещ Петър Нейков да провери на място за данни. На 27 септември той пише специален доклад за впечатленията си и подчертава: това, което румънците извършиха в навечерието на своето отстъпление, надминава всички жестокости, извършени по време на Втората Балканска война от народи, считани като много по-ниско културни от румънците. Най-много обири под предлог, че търсят оръжие, стават в Добрич и Силистра. Редица села са изгорени изцяло. В село Стожер от 130 къщи остават едва 20 здрави, а Бабук, Смилец, Сребърна са куп развалини, представляващи сърцераздирателно зрелище. Плачи горе
Гледаме през пролуките как войници карат жени, деца и мъже през село към Касапли. По едно време виждаме, че войниците водят и бати Желю. Като наближи нашата къща, започна да вика: "Тате! Отивам, тате! Ще ни убият, тате!" Всички плачем, но не излизаме. Сигурно знаеше, че ще убият него и двамата му другари, с които работеше в общината. Виждам как войниците надбират комшията. Казвам това на тати. Той вместо да си стои вътре, вкъщи, отиде да види какво става, но един войник заграби и него. Повече не го видяхме. Селото гори, може и ние да изгорим. Излязахме на мегданчето пред нас, събират ни на групи и ни подкарват. Директорът на училището в Кюстенджа, Иван Варбанов, си спомня как задигнати откарани под конвой, жителите на града изминават пеш разстоянието до гара Фаворей в усилен марш, подкарвани от румънски конници. Под палещото слънце на ден те изминавали средно по 85 км. Тези, които не издържали и изоставали, първоначално са били подигравани и бити, а в последствие убивани. Основно това били възрастните хора. Отвлечените са разпределени в центровете в село Радоац, Савени, Рапичени, Стефанещи и в 21 подцентрове. Имената на някои от тях са Подрига, Штудени, Махалашени, Ханещи, Данжени, Никитини, Калараш и други. Застрояват се бордеи за по 200-250 човека с 60 метра дължина, до 6 метра ширина и 1 метър дълбочина в земята. Тези така наречени от очевидците бордеи се намирали на няколко километра извън селата. Вода се е пиела буквално от най-близкия гьол. Дажбата била замръзнали картофи и 2 пъти седмично боб. В големи откупи по-имотните успявали да се настаняват по селата. Комендантът продавал на нещастниците царевично брашно, което само успявали да забъркат с вода. Дневно умират средно по 50-60 човека. В смъртните актове е записвано: умрял поради физиологическа мизерия. Според официалните сведения са интернирани 27 544 човека, от които 12 878 българи, останалите турци и арнаути. През ноември с колите си са докарани още около 600 души. Смъртността в бордеите е много висока. Настанените по селата живеят в малко по-добри условия. Умират над 9500 души. В списъците на отвлечените, публикувани във вестник Добруджа през 1917 година, срещам името на прапрадядо си Велю. Тъжната житейска история, започнала през 1876 година, почти веднага след неговото раждане започва преследване на българското население. Само година по-късно Сюлеймановите пълчища започват да изпепеляват и опожаряват всичко по пътя си. Цялото българско население е принудено да бяга и да се спасява. През това време в черквата Света Троица настъпва страшно клане. Колят ги черкези, които трябва да изпълнят заповедта на Сюлейман, всичко живо да мине под нож. Накрая, уморени и изтощени, в черквата е имало над 700 човека, кръстосват шашките си и пускат под тях да преминат 4 млади жени, една от които, баба ми Мара, с едногодишния си син, тогавашен Велю. Човека оцелял в страшното старозагорско клане, за съжаление, бива убит в румънския концлагер, само защото е мръднал, когато върху него марширува румънския фелфебел. Мърда, защото е настъпана сакатата му дясна ръка, която усъкатява през 1877 година, когато майка му го е влачила, за да спаси
неговия и своя живот. В регионална библиотека Дора Гаве, град Добрич, и до ден днешен са запазени оригиналните броеве на вестник Добруджа, който е издаван в Бабадаг през 1917 година. От брой 1 до брой 60 са публикувани систематизирани списъци на отвлечените хиляди добруджанци, мъже, жени и деца. Списъците са разписани от главния секретар на Румънското министерство на външните дела. В брой 31 на вестника е публикуван протест на българското правителство за отвлечените, подписан от доктор Радославов. Този протест е отправен в последствие към съюзниците ни в войната, както и към всички държави, които към момента са запазили неутралитет. България протестира още веднъж най-силно против варварското третиране на нейните сънародници от Добруджа от румънската власт, че България настоява, защото отвлечените деца да бъдат допуснати да се върнат в своите огнища и че тя счита изпращането на споменатите по-горе списъци като едно начало към уреждането на въпроса. В текста е посочено, че списъците са изискани от румънското правителство и в тях те трябва да посочат точния брой на лицата, както и тяхното местоположение и настоящото им местопребиваване. В началото на 1918 година Румъния дава съгласие да освободи отвлечените добруджанци. Тяхното завръщане започва на 20 януари 1918 година. Тутракан е предвиден като място за карантина. Румънската комисия уведоми нашата комисия, че транспортирането на завръщащите се отвлечени добруджанци ще почне на 5 февруари в 8:30 часа сутринта. Построена е специална за целта дъщена барак. Германският и нашия лекар са си по местата и правят последен преглед на помещението. Оговори се начина за проверяване на списъка. Един от войниците извика: "Идат!" Германските камиони отиват до демаркационната линия. Камионите са пълни с селяни, основно жени и деца. Тук-таме се забелязват мъже, повечето старци. Побързахме да разтоварим помръзналите нашенци. Картината е потресна. Всички помагат на нещастниците. Германските войници носят на ръце болни жени и деца. Едно старче носеше на гръб другарката си, която от 3 месеца не можеше да стане на краката си от простудяване. До 7 часа вечерта беше предадена първата партида от 789 души. Те всички са от Силистренска околие, най-вече от селата Айдимир и Караонус. Целта ни не е да обвиняваме, а да дадем един мартиролог, който ще говори най-ясно на бъдните български поколения на обединена България. С колко скъпи жертви е извоювана тяхната свобода. А жертвите на миналото никога не бива и не трябва да бъдат забравени.